Аз съм до стрес, представям 08B. Бигъп за моят човек, който ме тагна в епизод номер 10 за DJ Hemp, за всички замесени в проекта до момента. Продължаваме нататък, 2 рапър так, 12. Когато затворя очи, виждам само беди от бели сторени през изминалите дни. А когато ги отворя пред мен, само последствие, вследствие не им си признато за рап бедствие. Действия с флоу, клик-клик от коси на ниво, след прожекцията на болен здрав носи с постоянните въпроси. Кои са 08B, кой е до стрес, братле, кой го съблъзната в битието, я намирам в питието, а импулсивното в мен след второто налива трето. И нужно е не се труга, и нужно е да се твори, нужно е на МС-то да открие си бради, които го съпъсват и напъснат младеж, за да открие себе си и да продължи този градеж. Хип-хоп е любов и ако мислиш да се заедеш, то фразата с тебе е пари да се. Рапър так 12 с една бърза 16. Следващия рапър так искам да видя моят човек Бансън. Знаеш?